Що снимаш? Разкачи репортерът. По принцип. Ще ма дават по телевизора. Те се взеха ли тази видео? Още сме в трансфер. Те сте договарят. Вичи ви репортерите. Ето ма съмнява, че сега също снима. Какво друго имаш? Снимаш от тези ебано късно. Дръж. Да. Е. Значи какво е? Що те? Аз нищо не виждам те. Ама боригата ми забрани да... Да, нямало право да се снима в училище. Да. Ето нашата красива госпожа Ангелова. И още няколко красиви момичета. Так. Уху! Не се крийте. Тошка не се крий. Цункай го е, Силвия. Айде бе, цункай го. Цункай го е. Може само да го ударя. И двамата изроди. Диан и Стефчо. О, да. Сериозният Диан. И готиния Стефчо. Точно така. Аз си я снимала. Ей, си я снимала тузбата. Що пише? Аз не мога да се снимам. Що ще пише? Стефчо как да спра? Пак червен. Искаш обаче никога не ми че бях снимала. Тук си ми гана. Няма да ти ама може да не моята сестра само от лекари, сами двама и Филева от първия път. И цигарата. Това не ме почваме. Ще. Взехме книжки. Аз съм. Да се пропусне с теча. Е, любител. Още е сега. Това е по-професионално. А ти иска кончка руки? О, днес аз... Защото на моят приятел не му дадоха никаква кончка. Взем си книжката, ма. Не, взем си книжката, ма. Взем да. Ама не, той биде. 13 човека вика, само аз съм четеше. В 13 човека, двама човека. Едно момче беше последно караше. Не се нарекава да се дава. Два кара първо. Да. Я помня, че те леят зеляна сега. Той е много гадно се заяжда, той не го опашне. Аз тя не отсетя. Офлюв. Айде се подарение. Сарафа. Няма къде е депатен. Да, аз съм правил някакъв за номер. Ама и те друго ще изглежда. Мисъл слушваме. Така ли сме? Който има някакво заболяване. Защото така ми си, просто тази сарафа скъсаха, той не издава, трябва скъсаха банана. Викам, сколько точките скъсаха, не съм те гледал. Не вдаш на нищо. Си малко бахна това. Ама не, бъде малко по-заедно, да снима с това. Айде, давай, Коля. Коля, на педал! Ти си гейко това. Снимай белата. Чакай да се подпиша, какво трябва да пиша? ABC, OG, fuck motherfucker! Къде камераше? Аз не си.
Ще ги цепим. Да. Да се Болослава тук, ама не тия. Ярас! Каро! Пас! Чули? Каро каза ти. Аз съм. Съд! Дай, на 3, 2, 3. Ко правиш, човек? Ко ми я навираш в ухото? И доложи на карти. За теб и за мен, защо този свят за нас е студен? Няма ли съдбата над нас да се... И някой ден да се завърнеш ти! Камерамен! Давай да ме на крило! О май гад! Опи бе! Опи бе! О, си настроен! Я удуши! Нож? Стига, тя нищо бе. Те пускат малко аванта. Какво стана? Пак да имате стимул да играете. Ай, Роска, заучи ми с тебе. 4 ми дай. Се, какво прави се? Още по-добре, че няма смотан град. Да, манията и... Ти си баща не важно. Кой е с Добре, не два билота имам. Не, бе! Няма. Добре. Бахтикъв си къде. Батика си гледам пити ръка. Добре, няма да ми викаш те. Билот! Снимаш нещо, ти пият къде? Дай само да се изиграеш. Снимай се. Не мога да се седе. Добре, че беше хубаво. Добре. Добре, че беше гола. Какво ти подсказване ли има? Не. Ами ти много подсказваш днеска, наистина казваш. Му, бич, айде до! До, дай пак! Му, бич, герата, Не мога играем. Ще изметни някакви. Вие си бъл от играта, елиминирали. Дай да го попиете, Го! Биляна водим кой сте 120 на 75. Мамка, не става, бре! Става, боя! Аз съм узнал, че искам, да? Стичо сме кака нам. Чакайте малко. Може бързо да го отворя. А докато отворя... Трета точка. Ляна и Филип. Айде, младеж! Оле, как сте ви?